Здравейте, приятели! Днес ви подготвих едно малко уроче, в което ще ви покажа как се плете една гривна, която се нарича рибена кост. Ето, например, ето такава. Ето и ето такава. По принцип, това е розово и жълто, но не знам защо показва оранжево и розово. Добре, както и да е. За целта ще ви трябва стан за плетене, една кука голяма, ластички и ето такава кука, за която да захванете гривната, когато ще е готова. И така, нека да започваме. Взимате една ластичка, която най-много ви хареса като цвят. Завъртвате я на осмица, ето така, и я слагате на стана. Сега ще ви покажа. Ето така да се получи. Ето тук. Така, ето. След това взимате друга ластичка, която я слагате върху осмицата, но нея няма да я направите на осмица, просто е така отгоре я слагате, да се получи нещо такова. Ето. След това взимате друга ластичка и я слагате и нея също отново отгоре. Ето така. Ето. И взимате кукичката и повдигате ето тук най-долния ластик, който го направихте на осмица, ето така го повдигате. След това и от другата страна да се получи нещо такова. След това си сваляте ластичките малко ето така надолу, за да имате място отгоре. И взимате друг ластик, който го слагате ето тук отгоре. Ето така. Аз взех жълто. Ето така. И взимате последният ластик, който моя е лилав. И го вкарвате отгоре. Ето така. Момент само. След това и от другата страна. Чакайте, че нещо не иска с куката. И ето така го прехвърляте да се получи нещо такова. Ето го лилавото ластиче. И ако, за да искате гривната да ви стане по-хубава, дърпате ето така ластичетата, за да са по-стегнати. След това взимате друга ластичка и я слагате пак отгоре. И прехвърляте най-долния ластик отгоре. Върху черния. Ето така. По същия начин, както го направих преди малко. Ето така. След това и от другата страна. Момент само. И да се получи нещо такова. Ето, виждате тук отдолу. След това взимате следващия ластик, който моя ще е розов. Малко да сваля ластиците надолу. Слагате пак отгоре и прехвърляте най-долният ластик отгоре. Ето така. След това и от другата страна да се получи нещо такова. Ето. Виждате ли? След това взимате следващ ластик и ето така постепенно слагате. И както направихте до тук, както аз направих до тук същото, така и вие продължавате, за да ви се получи ето това. Добре, след това взимате следващия ластик и пак го правите по същия начин. Взимате най-долния и го прехвърляте отгоре. Ето така. И вижте как се получава. Момент да обърна по-напред. Ето, накрая, от първото ви става малко по-така, но после накрая, като става по-дълга, става много красива. И ето как се е получила моята. Надявам се урочето да ви е било полезно и
да ви е харесало. И след 1 или 2 часа може да пусна уроче как да си направим панделка. И това беше от мен. Чао!